Здравейте, ден 9. Ден 9 от 14 дни излизам от старите навици. Днес истински вярвам, че тази тема ще бъде много интересна и знам и вярвам, че голям процент от дамите са изпитвали това, което ще споделя днес. Това е много често срещано следствие, когато ние започнем да правим промяната, направили сме някаква промяната, дори да не сме направили каквато и да е промяна. Всъщност, случвало ли ви се, виждате себе си в дадена форма. Днес виждате себе си, изглеждате добре, чувствате се добре, а в утрешния ден какво се случва? В утрешния ден се случва, че виждаме тотално различно тяло. Виждаме се с няколко килограма повече отгоре, започваме да чувстваме тялото в дрехите, дори по-тесни, започваме да усещаме тежест, започваме да усещаме неудовлетворение, започваме да усещаме без значение какво сме направили, просто ние не се виждаме по същия начин, както вчерашния ден. Един ден се виждам супер, на другия ден не се виждам вече така. А пък всъщност не съм направила кой знае какви промени. Напишете ми в коментар първо дали ме чувате, дайте едно сърце, дали се чувам добре, дали се виждам. И истински вярвам, че днескашната тема ще бъде много полезна и с времето, с годините работа, с прекрасните жени, с които съм работила и разбира се, моята промяна ме е карало да си задавам този въпрос и след това много други момичета са споделяли абсолютно също нещо. Ради, правя всичко точно, обаче на следващия ден, днеска е супер, на следващия ден просто не се чувствам окей. Искам да ви кажа, че това нещо има огромна причина. И това не е просто някаква конкретна прищявка, а днес аз ще ви дам конкретна практика, конкретно нещо, което вие да направите и да разберете, че всъщност вашето тяло няма как да се промени за един ден. Да, няма как то да се промени за един ден, но има една огромна разлика. И тази разлика е как аз се чувствам днес и как нашето вътрешно състояние започва да изкривява погледа в огледалото само и единствено за един ден. Само и единствено след едно хранене. Само и единствено след една чаша пиене на вода. Само и единствено след като сложим нещо в нашето тяло. А дори да не сме сложили нищо в нашето тяло, се случва така, че понякога не се чувстваме достатъчно красиви. Ако си от този тип жена, която постига някакъв резултат, обаче винаги не е достатъчно. Винаги трябва още нещо. Винаги трябва още по-малко. Винаги още тук. Никога не е достатъчно. Винаги Тоест, образа в огледалото е изкривен. Образа в огледалото не е този, който ние искаме да видим. Образа в огледалото е винаги голям. Образа в огледалото е винаги още може. Образа в огледалото е винаги там, където трябва да сваляме. Винаги там, където не е перфектно. Дали в корема, дали в бедрата, дали в ръцете, дали в лицето, дали в бръчките, дали в... Да. И аз истински вярвам, че много голям процент от дамите са така. Всъщност, това няма нищо общо с вашето тяло и с килограмите, които вие се намирате в момента. Има много общо с вашето вътрешно състояние. И ето тук идвам с една много интересна тема. Защо инжекциите в дългосрочен план не работят? Защо чайовете за отслабване в дългосрочен план не работят? Защо рестриктивните диети в дългосрочен план не работят? Защо всички хирургически намеси, така дали липосукция, дали поправяне на нос, дали каквото и да е там, в дългосрочен план не работи? Защо дори когато достигнете перфектната фигура, дори когато достигнете перфектните килограми с уникалната диета и уникалните тренировки, пак
не сте достатъчни. Защо понякога и това не работи? Днес ще си говорим именно точно за това. Ще се постаря днес лайфа да бъде по-кратичък, но да мога да ви дам тази конкретна практика, в която вие да се замислите какво наистина иска да каже образа в огледалото за мен. Какво наистина, защо наистина в един ден аз се виждам слаба, в другия ден се виждам гигант, както се казва. В един ден се чувствам уникално в тялото си, в другия ден не се чувствам уникално в тялото си. Когато си похапна, изпитвам огромно за вина, огромно чувство за вина и аз започвам да сменям образа в огледалото. Да, вие не сте напълняли, вие не сте се променили, нищо от това не се е случило, но има само и едно единствено, което се променя във вас. Вашето вътрешно състояние и начина, по който вие се чувствате. Днес е ден 9 и както знаете, това да си във форма, да влезеш в добра форма, да имаш добра връзка със себе си, да харесваш, да обичаш тялото, такова каквото е. Винаги ще има мисли на това достатъчно добре ли е, ама аз не съм еди си как, ама виж може да бъде още по-добре. Но много е важно ние да връщаме фокуса към себе си. Кой искам аз да бъда, кой искам аз да съм, кой е човека, който аз искам да сътворя и да връщаме фокуса не към външното, а към това, което аз избирам да сътворявам. Именно, не случайно с вас работим и с този феноменален дневник, защото благодарение на него вие ставате творец на вашето тяло, вие сменяте енергията на вашето тяло и вие започвате да осъзнавате, че вие творите. А когато се върнете тази вяра в себе си, когато разберете, че вие творите чрез вътрешното състояние и че вашият образ в тялото не може да се промени само за една нощ, само след едно хранене, само след оплескване на диетата, а иска да ви кажа нещо много по-различно. Затова е много важно ние да работим с нашето вътрешно състояние. Когато вие правите конкретната промяна с тялото, винаги се замислете защо аз съм стигнала до положението, където се намирам в момента. Защо аз не се чувствам комфортно в тялото, въпреки големите промени. Защо и какво иска да ми каже това. Всъщност, нашата оценка за самите нас е пряко свързана с това как ние ще виждаме отражението в огледалото. Интересно, но да. И пак казвам, че нито едно чайче, пластични хирургии, каквото и да е там външна намеса, не може да промени вашият образ. Защото ако някой ви погледне и каже: вау, ти изглеждаш невероятно, толкова си красива, в топ форма си, виж си косата, виж си тялото, ти си просто уникална. Обаче, ако човека отвътре, ако ти си с ниска самооценка за себе си, ако всеки път виждаш в огледалото и виждаш голямата тежест, ако всеки път виждаш недостатъчното, ако всеки път виждаш как ти се оголемява самото тяло, тогава не се чувстваш достатъчно красива, добра, стегната, тогава ти нямаш какво да работиш още с менюто, нямаш какво да работиш още с храненето, а имаш да работиш с себеоценката, с своята вътрешна оценка, която ти даваш на себе си. Защото това, което чувстваме, ние го отразяваме. Тоест това, което чувстваме ние, това и виждаме. Затова много често хората отстрани ще ни казват колко сме красиви, колко сме умни, а най-често, ако ние имаме ниска самооценка за себе си и не се почувстваме и се чувстваме по определен начин, нашите вярвания, примерно, аз не съм достатъчно добра, не съм достатъчно умна, не съм достатъчно компетентна, не съм това и това и това ще смени образа и на вашето тяло. Да, много интересна тема, защото съм работила с изключително много хора, които били в изключително добра форма, но за тях винаги не е било достатъчно добро, винаги не е било достатъчно красиво тялото. И
те ми споделиха точно това. Ради, не виждам резултата, който искам да виждам. Тоест, без значение от процента подкожни мазнини, без значение от килограмите, без значение от ръста, без значение от нищо, те просто не се чувстват добре в тялото. Айде сега обаче да ви попитам, как една жена, която е 90 кг и тя има харизма, тя уважава себе си, тя харесва себе си, тя просто излъчва сексапил, тя привлича мъжете, но тя не е в перфектна фигура. Какво всъщност привлича? Привлича нейното вътрешно състояние. Привлича нейната харизма, привлича нейната вяра в себе си. Аз съм достатъчно добра, аз съм ценна, аз съм красива, аз съм уважавана, без значение от формата. Защото много често ние поставяме себе си в една конкретна рамка. Аз трябва да изглеждам точно по този начин. Примерно трябва да изглеждам 52 кг и чак тогава се почувствам добре. Трябва да имам плочки на корема и чак тогава се почувствам добре. Трябва да вляза в този размер дрехи и чак тогава се почувствам добре. Защото преди 10-15 години си била влязла в някакви дънки и тогава се чувства най-добре. Да, ама не. Да, ама не, защото всъщност килограмите са една илюзия, опаковката е една илюзия. Едно от най-важните неща, които аз мога да те науча, е именно за това как да започнеш да сменяш. Как да започнеш да сменяш според твоето вътрешно състояние картината, образа, който виждаш. Тоест, без значение от килограмите, едно от най-важните неща, което е добре ти да изпитваш, е вътрешно удовлетворение. Защото, както ти дадах примера с 90 кг жена, с 100 кг жена, тя е сексапилна, тя излъчва харизма, тя се движи с любов, движи се с енергия, тя е щастлива от това, че е тук и сега и със себе си. Да, това не означава, че на нея ни минават мисли в съзнанието, аз мога и да отслабна, аз това, но тя е окей. И когато си окей с твоята увереност, с своята себеоценка, с човека, с който си, какво се получава? Тогава ти привличаш не чрез тялото и килограмите, а ти привличаш чрез твоята енергия и чрез твоето вътрешно усещане. Защото много голям процент ние сме привлякани не от конкретното тяло, от самата енергия на човека. И ето, за това истински вярвам, че този дневник, веднъж преминат от вас, е нужно вие да започнете да учите дори вашето семейство, дори вашите дечица на този начин. Защо? Защото няма нищо по-хубаво да върнеш вярата в себе си. Дадохме пример с жената, която е 90 кг. Тя излъчва харизма. Обаче, хайде сега да погледнем от различна гледна точка. Напишете ми в коментар, срещали ли сте жена, която тежи повечко, обаче има тази красота, има тази енергия, тя е красива, тя не е в рамката, в която е общо приетата. 50 кг, 49 кг, 0% подкожни мъзни. Тя тренира по този начин. Не, тя е просто жива, тя е просто дива, тя е просто излъчва тази жизненост, тази слънчевост, този живот го желая и го усеща. Срещали сте такъв тип жени? Те просто уважават себе си, те просто се наслаждават на живота и те привличат, защото сме привлякани от тяхната енергия. Напишете ми в коментар дали сте срещали такава жена. Обаче, айде сега да погледнем и другата гледна точка. Виждате жена в супер топ форма. Толкова стегната, 0% подкожни мъзни, перфектна кожа, перфектни гърди, перфектни бедра според вашите очаквания. Виждате, е толкова красива, но вътрешно енергията липсва. Има чувство на отблъскване, има чувство на нещо, няма тази жизненост, няма този финес, няма тази елегантност, няма този живот. Веселка, да, има такива жени. Да. И виждаме тази жена е толкова красива, но тя някак си усещаме контрола, усещаме как седи и не мърда само и само да изглежда по някакъв перфектен начин, за да не развали косата, за да не направи това. Да, истината е, че голям процент
Не казвам всички. Мили хора, не казвам всички. Голям процент от много хора си мислят, че всъщност слабото тяло ще ги накара да се почувстват самоуверени, ценени, обичани, красиви. Помага ти за думата, да, привлеча. Да, благодаря. Помагам ти за думата, да. Благодаря ти. Но как така единият човек е с повече килограми и излъчва този сексапил и привлича, а другият човек е с ниска самооценка, ниско самочувствие, перфектно тяло, отблъсква. Как така? Това няма нищо общо с килограмите. Това няма нищо общо с това как вие изглеждате, а има общо това как вие се чувствате. И аз ще въртя целият разговор тази вечер около това. Как вие се чувствате. Напишете ми в чата каква оценка си давате на себе си и бъдете честни спрямо вашето тяло. Спрямо вашето тяло от 1 до 10. Като 1 е много ниско, 10 е top of the top. И бъдете честни. Споделете ми в коментар как вие бихте оценили себе си. Жив пример със себе си. Защо едно дете, когато давам ви, ще ви дам мой личен пример, когато аз бях в тинейджърски години. 7. Супер. Гради 7. Бих казала 8,5-9, защото си ми мъж. Другите бих дала един пример със себе си. Кога един човек започва да расте. Когато чисто има вътрешна неувереност. 6. Супер. Когато има чиста неувереност. Когато бях в тинейджърските си години, когато трябваше да се сформират групи хора, т.е. приятелки тук, това, да кажем, бяхме на 7-8 групи в класа, както обикновено, но много добре си спомням това. Едните бяха красиви, другите бяха умните, третите бяха еди си какви. 6. Да. Тоест, всички бяха на различни групи. И ти, за да можеш да се впишеш в една определена група, ти трябва да започнеш да изглеждаш като тях. Иначе какво? Иначе ще бъдеш отхвърлена, иначе ще бъдеш недооценена, иначе няма да се чувстваш добре, няма да се чувстваш достатъчно обичана, достатъчно добра. Пак казвам, един от най-големите страхове на хората е да не бъде отхвърлен. Когато аз бях в тази си тинейджърска възраст, започнах да раста, чисто защото аз имах много ниска самооценка за себе си. И вярвам, че голям процент от момичетата и хората, които постоянно се опитват да са в някаква перфектна, прекрасна, супер рестриктивна форма, която не им кара щастие и удовлетворение, до някаква степен те имат ниска самооценка за себе си. Тоест, за да можем да сме в абсолютен, постоянен контрол, който не ни кара да се чувстваме добре, това означава, че фокуса не е насочен навътре, а е насочен върху постоянно, навън, какво ще кажат за мен, дали ще бъда приета, когато чуем отслабнала си, изглеждаш много добре, тогава пък ние се чувстваме най-ценени, най-обичани. Всъщност това показва, че нямаме здравословна връзка със себе си. И това започва да променя образа в огледалото. Така, да, как един ден се виждаме слаби, красиви и невероятни, а на другия ден се чувстваме просто изтощени. И това, разбира се, пак идва от вътрешния диалог. Затова ви казвам, когато ние сътворим връзка с себе си, когато ние започнем да изказваме правилните думи, когато започнем да правим правилните действия, когато започнем да връщаме вярата в себе си, когато направим менюто, което да ни кара да се чувстваме добре. Оставила съм линк, можете да се пишете в супер базовата програма, която е на разположение. Много, пак казвам, символична цена. 30 дни тренировчици, 30 дни меню, което ще забърза вашия метаболизъм, ще намали водата във вашето тяло и в същото време ще върне вярата в вас самите. Но да се върна на това.
Когато ние започнем да правим малките стъпки, започваме да връщаме вярата в себе си и се почувстваме ценени от самите себе си и започнем да си връщаме вярата в себе си, започваме да връщаме щастието в себе си, започваме да чувстваме това удовлетворение изобщо от себе си, от живота и за всичко това, което правим. Искате ли да ви кажа на тайна? Образа, който виждаме, се променя. Защото ако ние само и единствено сме се фокусирали върху тялото и това е единствената мярка за успех, когато ние паднем с диетата, когато ние не направим тренировката, когато ние се почувстваме по някакъв начин, че не сме направили перфектни нещата, тогава започва да се и променя образа в огледалото. Много красиво. Толкова години ми отне лично аз да възприема погледа в себе си, да се почувствам добре и в не най-перфектната си форма, защото това да приемаш тялото, това без да се бориш с него, това да разбираш, че всъщност вътрешното състояние пряко образува твоят образ в огледалото, е наистина много прекрасно. Днес ще ви дам практика, която да направите следващия път, когато видите себе си в огледалото и си помислите, че за един ден сте качили килограми, че не се чувствате добре и че изобщо ви се е променил образа. Така, но преди това, днес е ден 9. Готови ли сте за нашата настройка? Напишете едно плюсче, дайте едно сърчице, защото след малко ще ви кажа нещо много ценно, което ще ви помогне изключително много. И едно от най-прекрасните неща е, че когато разбереш това и ако наистина започнеш да го практикуваш и ако наистина направиш конкретните действия и ако наистина направиш това, ти ще започнеш да сменяш образа си. Защо? Защото няма да има нужда да поправяш с хранене, няма да има нужда да поправяш с движение. А напротив, ще зададеш правилната команда на твоето съзнание, което ще започне да насочва твоят вътрешен поглед към съвсем различно място, което пък като резултат ще даде, ти ще разбереш, че няма повече да се виждаш голяма, един ден слаба, един ден голяма. Така, прекрасно. Можете да заспите с тази настройка. Да, Ани, благодаря. Можете да заспите с тази настройка, можете да я напишете, легнете преди да легнете, просто запишете това изречение и просто си преминете 2-3 пъти с него. Създайте ново усещане преди лягане, създайте нова енергия или просто се събудете с него. Събудете се с него и направете някакво малко действие като стречинг, който ви бях дала преди няколко дни. Като практиките, които ви бях дала преди няколко дни. Прекрасно е. Най-малките неща променят тялото най-много. И сега, аз вярвам, че съм способна да създавам живота и тялото, за който винаги съм мечтала. Аз вярвам, че съм способна да създам живота и тялото, за който винаги съм мечтала. Аз вярвам, че съм способна да създам живота и тялото, за който винаги съм мечтала. А дали наистина вярваш? Ако не вярваш, това е знак, че ти си дала отговорността на обстоятелствата. Това е знак, че ти не си поела отговорност за своите действия. Но това няма нищо лошо, защото ако ти не вярваш, че можеш да създадеш твоето тяло, твоя живот, твоите хранителни навици, твоите мечти, то тогава кой? Кой ще ги създаде? Ти си създателя. Да, ти си създателя. Така че тази настройка 3 пъти преди лягане или просто сутрин, запишете я 3 пъти във вашия дневник или просто се кажете 3 пъти на глас пред огледалото. Наистина има много мощ във всичко това, което правим заедно в тези 14 дни. Та, сега да се върна на това.
Имало ли е моменти, когато си се почувствала тъжна и когато си била на работа вкъщи и си изпаднала в някаква трудна ситуация или в някаква ситуация, в която ти не си се почувствала достатъчно смела, не си се почувствала достатъчно добра, че можеш да се справиш. Може би пък си попаднала в ситуация, в която не си могла да кажеш нещата, които ти си искала да кажеш, просто си го задържала цялото това нещо. Имало ли е случаи, когато ти си се почувствала засрамена? Примерно отишла си на плаж, някой е направил някакъв коментар за твоето тяло или направила си нещо на работа. Някой е казал, ти сбърка, ти как можа да го направиш? Имало ли е такъв случай в живота ти, в който ти просто си се почувствала заради себе си, заради твоите действия, че просто не си достатъчно добра, че просто си сгрешила, че просто не можа да кажеш нищо на дарения човек, защото се страхуваше, че просто не можа да се заявиш. Има елементи, когато се чувства огромен срам и вина. Сега ще ти кажа тайната. Тайната е, че точно това чувство оголемява твоя образ в тялото ти. Да, когато се прибереш след такъв ден, или когато ние в продължителен период от време започнем да се чувстваме по този начин, вътрешно недостатъчни, ние започваме, нашият мозък прави така, че търси валидация да покаже, че всъщност ние наистина не сме достатъчни. И това е пряко свързано с вашия образ в тялото. Когато забележете, сега искам ще ви дам практиката, забележете, когато вие сте щастливи, когато сте изпълнени с енергия, когато животът е добре, когато всичко е наред, като че ли вашето тяло се прибира, като че ли вашето тяло се смалява, като че ли вашето тяло си е точно на мястото, когато се чувствате уверени, удовлетворени, щастливи, без значение дали ще отидете на ресторант, ще ядете една голяма пица. Чувството е лекота, чувството е въодушевление, чувството е щастие, чувството е да, аз съм достатъчна, да, аз успях, да, аз се заявих, да, аз направих това. И като че ли някак си не усещаме тази тежест в тялото. Ние не можем да сме щастливи и едновременно тъжни. Ние не можем да сме щастливи и да виждаме тялото ни оголемено. Ние можем да се чувстваме по определен начин. И по начина, по който се чувстваме, нашето тяло реагира. Тоест, ние ще изберем, според това как се чувстваме, ние ще изберем как да виждаме нашето тяло. Ако ти се припознаваш, дай ми един плюс. Защото много хора не знаят това. Много треньори не знаят това, защото самите те още не са преминали през целия този процес. И когато ти не се почувстваш достатъчно добра, когато ти си в ниската енергия, няма как да отидеш пред огледалото и да кажеш, изглеждаш чудесно, харесвам те, невероятна си. Най-вероятно ще отидеш пред огледалото, ще погледнеш и от това, което чувстваш, ти просто ще виждаш оголемения образ, защото твоето вътрешно състояние е пряко свързано с формата, която виждаш в огледалото. Да, пак казвам, ти не можеш да си щастлива и да виждаш ужасно тяло и да плачеш също време. И това е нещо много красиво. Във всички наши програми, много е важно, вижте, много малко треньори ще говорят за това. Много малко треньори имат умението, не казвам, че те не правят нещо правилно. Не, напротив. Въпросът е да сме гъвкави, въпросът е да се чувстваме добре в нашето тяло. Въпросът е да разбираме и вътрешното състояние. Според вътрешното състояние да променяме начина на движение, начина на хранене. И какво се случва обаче, когато ти си точно в това негативно състояние, твоят образ започва да се променя. И вижте как са навързани мисли, чувства, действия, резултат. И знаете ли защо вие качвате килограми? Защото вашата първоначална мисъл и чувство е било на недостиг, е било на тъга, е било на недостатъчност, е било на срам, е било на липса на любов, е било на обида, е било на умора, на изтощение, на това, че нямаш време за себе си, било в чувство на гняв.
И когато погледнеш, ти просто търсиш тялото валидация, за да може мозъка да докаже на твоите вярвания, че това е така. Затова този дневник е изключително мощен. Затова този дневник може да промени вашата енергия и вашето тяло. Имате линк, горе съм оставила. И най-прекрасното нещо е, че вие сега го осъзнавате. И сега практиката, която ще ви дам следващия път, когато започнете отново да се виждате по този начин. Вземете един лист. Ако имате огледало вкъщи, ако не се чувствате комфортно, може да си го напишете някъде, за да го запомните. Следващия път, когато започнете да виждате тялото по различен начин, е много важно ние да зададем конкретен въпрос. Какво чувствам аз в момента? Какво чувствам аз в момента? Тъга, няп, недостатъчност, липса на любов, претоварване, изтощение, изморена съм, никой не ме разбира. Какво чувствам аз в момента? В момента, в който ние го осъзнаем, в момента, в който ние го напишем, ние сменяме фокуса от това да докажем на нашето вътрешно състояние, че тялото, ето виж, то не е достатъчно добро и ни показва как вътрешното състояние всъщност започва да оголемява и нашето тяло, защото това е енергия. Цялата тази енергия, която вие таите в себе си, това, което не е изказано, това, което не е направено, всъщност тялото се разширява. И какво се случва? Случва се така, че ние си качваме килограми, защото всъщност ние не решаваме проблема, а ние започваме да имаме емоционално хранене, започваме да не виждаме себе си красиви, започваме да си хрупкаме нещо от тук, от там, защото искаме да изядем нещата, които чувстваме. И ето, вие не сте недисциплинирани. Тялото не се сменя с магическа пръчка от днес до утре, вие си сменяте състоянието. Но когато ние започнем да сменяме състоянието именно с този дневник, вие започвате да променяте вашето външна обвивка. А когато ти започваш да виждаш себе си стегнат, слаб, щастлив, когато сменяш енергията, тялото откликва и започваш да сваляш. Да. И въпросът, практиката, която да направите е, а какво чувствам аз в момента? Обаче сега ще ме направите и сега ще ме питате, ама какво след това? Да, тук идва най-предизвикателното нещо. Първо, най-важно нещо е ние да осъзнаем, че се чувстваме по определен начин, че не се чувстваме достатъчно красиви и го написваме, изкарваме го, признаваме си го от нас. И след това обаче е нужно ние да поемем отговорност. Ако ти си имала лош ден с шефа и той ти се е нахокал, те е развикал, ти се е развикал, какво е нужно да направя? Не да стискам, не да се чувствам недостатъчно добра, а да отида, да порасна, да поема отговорност и да се заявя. Да започна да споделям това, което аз мисля. Ако съм се почувствала по някакъв начин, че нямам време, че никога нямам време, пренатоварена, изтощена, правим действие. Не към храната, не към тялото, не да се гледаме само, а правим действие. 5-10 минути. Именно тази програма, която съм оставила по-горе, 15 минути, тя връща вярата в теб, тя връща баланса в тялото, тя връща именно точно с малки стъпки, точно това чувство, което ти търсиш, за да можеш да промениш образа. Та, всъщност, едно от най-ценните неща е да осъзнаем, да зададем правилния въпрос, да осъзнаем и след това да предприемем конкретно действие към това, което е вече тук. Защото само единствено ти, като промениш вътрешното състояние, като се изправиш срещу това, което те е страх, като имаш план, като имаш твърда решителност, тогава ти започваш да променяш и тялото, защото вече не е нужно да държиш цялото това напрежение вътре в теб. И не е нужно ти да си го изкарваш върху тялото. Именно точно тогава ние започваме да променяме нашата визуализация според това как се виждаме. Защото ти виждаш тялото, то се оголемява, но всъщност ти виждаш твоите недостатъци, ти виждаш твоята несигурност, ти виждаш твоята неувереност, ти виждаш това и то става. И търсиш тук, и това не става, и това не става, и това не става. Тоест, тук това, дето е мекичко, тук това, дето не е мекичко, корема, тук целулита, където е, всъщност няма нищо общо с целулита, а това е начинът, по който ти говориш с себе си.
Колко невероятно и прекрасно. Затова аз съм изключително така щастлива, че мога да говоря с вас на тези теми. Психологията на отслабването. Много е важно вие да знаете всички тези неща. Чрез всички тези практики, които аз съм създала в този дневник, вие започвате да репрограмирате вашето тяло, вашият начин. Има практика в дневника, която се повтаря абсолютно всеки ден, но тя в буквалния смисъл изкарва от това, кои сте били вие, от килограмите, от тежестта, от това, което сте повтаряли, от това, кой искате да бъдете. Защото е много важно ние да сменяме фокуса, много е важно ние да държим фокуса. Това е като седно да клекнеш 10 пъти днес, утре и други ден и после да спреш изцяло и да кажеш да очакваш да имаш същите резултати. Не става. Нужно е фокус всеки ден. Обаче, докато не стане навик, не е нужно да пишеш за в бъдеще. Идеята на писането, идеята да се свързваш с себе си е да започнеш да осъзнато да избираш мислите, чувствата и действията. И затова ви казвам, че когато вие се чувствате по този начин, ограничени, в нискочастотната енергия, вие се чувствате по този начин. Тялото започва да се променя. Чисто образа започва да се променя според това, което вие чувствате. Следователно, какво следва това? Идват и действията. Отивам да запълня емоционалната дупка с храна, шоколад, сладко, захар, зрънчо, хрупкави неща и какво ли още не. И какъв е резултата? Килограми. Килограмите са следствието, прекрасни мили хора. Обаче, тук има едно много голямо обаче. Не може да работим само на ниво съзнание. Без план и без да имаме нещо, на което да стъпнем, без да имаме знанията, няма как ние да постигнем тази увереност и да започнем да променяме, да виждаме себе си по начина, по който ние искаме. Защото когато ние придобием знанията, когато ние върнем вярата, когато ние се изправим срещу това, от което се страхуваме, когато ние осветим това, което е вътре, имам уникална програма в моя уебсайт, влезте в страницата Радина Енева, уебсайт малко по-нагоре, кликнете. Там, където е в секция програми, ще видите една уникална програма. Освети тежестта. Не случайно тя се казва така, за да можете вие да се срещнете с тъмнината, за да можете вие да се срещнете всичко това, което е тежало вътре и да поемете просто отговорност. И когато поемете отговорност, имате конкретен план за действие, с хранене, с движение, тогава образа няма как да не се смени. Защото вие работите върху 3 пласта. Хранене, движение и осъзнатост. Вътрешния образ, по-точно външния образ, който ние виждаме в огледалото, е равен на вашето вътрешно състояние. Истински вярвам, че този лайф днес беше изключително полезен и изключително така събуждащ за правилните хора. Аз истински вярвам, че правилните хора ще гледат това видео, правилните хора ще направят конкретната практика, правилните хора ще се включат в програмата, правилните хора ще си вземат дневника, но едно от най-важните неща е вие да осъзнавате и чрез осъзнаване с нови действия да започнете да променяте резултатите в това, което виждате в огледалото. Така че вие не сте счупени, не надебелявате за един ден, просто вашето вътрешно състояние се сменя. И затова 90 дни ново тяло, нова енергия е именно един такъв инструмент, който вие можете да използвате да сменяте вашето вътрешно състояние. А сега ви пожелавам една уникална и спокойна вечер и ви очаквам в утрешния ден.